Момчетата сгубиха топка и малки врати. За футбол включи се Мария дори. Тоя гол не важи, беше с боцве. Страшна си лимонка, ей коце, коце. Скочиха в басейна за по един душ. Жените после мерят кой е по-голям мъж. Последва един час разпределяне на храна. Чакай, чакай, пичкал беше това. С номинации изненада последва. Стъпките на Веси и Дани някой ще следва. Антонио 3 дни го нямаше. Пак повече от вас го се показваше. Предишното гласуване ти беше пешка. В тази номинация набил си копи-пейста. В крайна сметка коалиционно наговарят на Жорката в тъмницата пък да направят. Жалко стана обаче за Алекса. Незаслужено я бутнаха в кекса. Но ще и правят три в едно. Скептични сме да оцеле. Но дано епизод остава да видим Жоро пак да не видим. Дали мъжете ще се бият мъжки. Алекса, за теб сме, не се